Здравейте, приятели! Аз съм Дико БГ и след да играем на World и на Jack. Гадното е, че ми лагна целият телефон и ми изтри World. И почнах наново. И там влязах в Secret Room. Това беше първото нещо, което направих. Да не събирам всичките работи наново. Ама сега ми трябва дърво. Ходих в това в Недъра и направих път, нали, към него. И също така направих пъти към биома с таковата, с гъбите. Направих път към него и сега трябва да сляза долу. Не. Така, добре. Трябваше ми адски много дърво. И нататък направих път. Да си имам и вижте колко хубаво съм го направил с Глоустон, като отидах в Недъра. И нататък още не съм тръгвал. Гадното е, че сложих спонж тук и водата се махна. Трябва сега да е wet спонж, ама няма го изсуших. И имаше такова, нали, sugarcane навсякъде и всичко си отиде. Така че аз това не съм го оставил, защото може хем да падне назад. Майко, нямаме фуд за години. Нямаме фуд за години! Трябва да съберем пари за микрофон обаче. И не го искам тук да бърча всяка. Трябва да е на място, където има светлинка. Ей тук. Е така да свечат. Фермон не съм правил още. Може за Diamond в минимай. Ще видя. Някъде право съм го чест. Сега искам да направя няколко още честа. Да мога да се сториджвам всичко. Ето така. Тук ще ми е храната. Чудя се дали да... Така, май мама ще въркне. Да, имам 11. Не, имам 16. Така, и да го направим на такова, да видим мапа целия. И така, empty map. Create map. Ще целия мап. Това е Недъра, това е насам. Mushroom биома. Това е нататък. Мани ще вратнем. Не, е насам. Мани ще вратнем това. Ние ще вратнем мапа. Yes. Ще вратнем. Лаг се обади. Лагна. Е така дали. Чай за видим машина стъпче. И още не съм правил легло. Не знам, що тъй. Да може ще да роба. Може да почупа. Сега. Намерих лава долу в кейва. На къде да направя път? Там съм ходил, там съм не съм. Ще го правя единично. Малко път. Значи, ще го изхвърля, като ме махна всичкото. Чак да изхвърля това. Какво? Това има още биом, бе.
Ще бавиме, как ще има само този там? Ще всичките бавиме са. На къде я тръгна? Така, тук ми е храната, тук няма нищо. Значи слизам долу. Кирката ми няма, не знам що. И не знам къде е. Ето го това. Ако мисля, че това лъжа. Да. Но интересно да видя. Ще направим гигантски риск. Да поверна така. Направим един гигантски. Тяхте ли? Това е антиползата от рисковете. Това е заловата от рисковете. Сега може да умра. Не го запуша. По него запуша. Опа. Това е скупам всичко. Просто абсолютно всичко. Искам палец, мога чупа. Факля. Се опитвате да постигнете. Да, на мене много съм хитър. Много съм хитър, значи. Нещо като тайна пътчка. Ще я спайдъри. Къде ще ги нападна? Искам да ги бия. Я! Цар воли! Ти ги спават по 4-5 на... качествените спайдъри. Тук имам бойна система. Мръдница! Добре. Дайте ми те, ще го запушим вече. Ще го запуша. Мога да направя да се ръжда много хора. Мисля да играем много хора там. Около 4-5. Къде се е за това да?
Whatever, сега ще щупим. Опа, имаме рода. И редстоуна. Мисля да щупям всичко, така, абсолютно всичко. И да видим колко да са ни останали, да щупим. Ако съм ги щупил всичките, поне ще имам building box. Не съм ги щупил всичките, определено. То пък има diamond дял. Чест горе. Мисля да скипна, докато го... Не го щупих всичко. Направих само нещо, като не учи. И защото адски много ме страх, в смисъл, че нали оставих лавата там. И адски много ме страх да не взема на умрасе. Всичко. Да се замине. Доколкото стигнем. Колкото стигнем и после ще се върнем. Правя се щупам наред. Така, названяхме и трябва да вдигнем. Ще направим кофе. Трябва да изгорим този айрон. Така, като го изгоря, искам да ям първо. Ще го изгоря, ще ми трябва само 3 от начало и да направим кофе. После обаче не знам къде ще складираме лавата. Но трябва да на място, където нещо не може да изгори. Тук ще направим такова място. И така. Щупаме още едно блокче надолу. Мале, това било лад. Майко, това било лад. Така. Чупим отстрани. Идвам за тебе, лава. Не се показвайте и... Трябват ми кофе. Да. Мама хамота. Имам 2. Виждам доколко се сме отново айрона. Шут. Да взема кофе. Ето не мога да го взема. Не мога го лично. И така. Почва не ми трябва. Си имаме на кофе. Има някаква муха. Бръмчи. Те се чува. Много гадно. Ти мога да го използвам като фюел. Не го искам да го използвам. Припълня лавата. Е така един хитър трик. Ще го използвам всичкото така.
видяхте. Не го ми трябва. Реших да копаме през това и направих легло. За кой? За мен е Никола. Не съм Никола. Никола си. Не съм. Си. Не съм. Какво си тогава? Иванчо? Не. Или Петанчо? Или Драганчо? Оставих, пуснах монстър.
Опа. Ще се излъпам надолу. Трябва да събирам пари за микрофон. Diamond. Още Diamond. Yes. Опа. 4 монстрите. Какъв ми такъв гласа не искал? Искам да щупа всичко и това. И ако няма, ще се направя още една кирка. Ако не се щупи да е. И ако нямам. Голда. От първите епизоди. Това ще се вижда всичко. Всички боми. И мисля после да правим с това става основно да правим път към това. Не към не знам. Ходих, килнах всички пигмени. Шпих им спаунана. Абе. Много гадно. Ще се го бъркам сния калаш. Мали, празна. Пълен съм. Буклуци. Това не ми трябва. Само много. Мали, пълен съм с буклуци. Не ме ред съм пълен с буклуци. Мали. Много колектвам повече айрон. Айрон. Колко ми е айрон? Или няма место за него? Айде, чао. Чао, купа. Ще пада като не се запълни всичко. Иначе искаме и цяло да го покажат. Така да се вижда колко имам. Бедрока. Много дълъг се наклепа обаче. Ма гледайте само как чупа. Много малко интересно това нещо. Гледайте само как чупих. Ти с даймонди. Вече съм плакан, просто не спирам. Не свърша. Чувате нещо? Брат ми гледа телевизия.
Ама... Брат ми му вика зелен диамант. Айде още едно. Много съм излезничи. Така. После съм пълен с лайчи. Насам ми е до пътя пък. Много кабелстон има тук, бе. Много стон. Още 5. Още 10 диаманта. Да, емералда. 2 голда. В чест. Тук ще ми са блокчета. Оставих си всичките работи. И мисля да препътна едната така. Тук ми е фуда. Дай сървам 2 чурби. 2 чурби. Ей така. Сърбам 2 чурби. Не. Сърбам после. Не, сега. После ще го изкопам всичко. Извинете. Вижте какво измислех, бе. Вижте какво измислех. Мога от тук да се взема вода. От тук взема вода. Значи ми трябва кофе. Тук съм вода, там не съм. Но после ще го направя. И ще се размножа в кравите от където. Монстъри. Значи вземем. Не ми трябва тацки много спайдери. Вземем кирката и меч. Не трябва само меч от кирката, но как. После мога да направя и такова. И нива и путкам миличката. Макефи. Колко блокна идея, няма ли да стане? Колко блокна само, няма ли да мога да стане? Нали, това е пълно тук. Нет, нет. Ще пъхта с меча. Бат спешо. Ще би с меча. Бат спешо ще въцепи. Бат спешо. Окей. Значи. Често да взема. Опа, мога че под. Вече. Окей, махна се лага и значи чакам да спа.
Това ще е всичко за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Адиос!